Здравейте и от мен. Уважаеми професор Гринберг, благодаря ви за хубавите думи. Госпожо Сачева, госпожо Маркова, уважаема госпожо Виньо и всички участници на Международната конференция допълваща и алтернативна комуникация. За мен е чест да бъда днес на това изключително важно събитие. Темата е важна за Държавната агенция за закрила на детето и както преди малко чухте, тя ще бъде подкрепена на малко по-късен етап с една презентация от страна на госпожа Камелия Николова, главен секретар. Преди месец, съвместно с професор Гринберг и неговия екип, ние направихме една кръгла маса, на която коментирахме изключително задълбочено проблемите на тези деца. Защо казвам, че са важни за нас? Защото те са скрепени и са защитени от изпълнението на два важни международни договора, а именно Конвенцията за правата на хората с увреждания и Превенцията за правата на децата на Организацията на Обединените нации. В тази посока е и дейността на Държавната агенция за закрила на детето, която в началото на месец януари тази година изпълнява и важен стратегически документ, а именно Националната програма Превенция насилие и злоупотреба с деца и планът за нейното изпълнение. Част от тази програма са и децата с тези проблеми. Много работа беше свършена от страна на агенцията в тази посока. Анализирани бяха много данни, много статистика, направени бяха редица анализи, които да ни дадат вярната посока за действие. В съвсем кратък порядък ще кажа само, че децата, които идентифицирахме с езикови и говорни нарушения в детските градини и в яслите, са около 3000 на брой. Около 4000 са децата в училищата. Разнородна е практиката в страната. В едни от общините разполагат с високотехнологични средства за работа, в други общини изобщо не разполагат с такива. В резултат на извършената контролна работа от страна на Държавната агенция за закрила на детето в центровете за специални образователни потребности бяха идентифицирани различни проблеми. На първо място изложихме като най-важен проблем, а именно липсата на обучение на такива специалисти. За нас е изключително важно да бъде обърнат поглед в тази насока. Разбира се, е важно да бъде повишена и да работим всички заедно по отношение на информираността на обществото. Това е нещо, което при нас не се случва. Изводите, направените препоръки са запознати всички отговорни лица, министри и ние съвместно с членовете на Националния съвет за закрила на детето, както чухте преди малко, ще обсъдим подробно в каква посока бихме могли да бъдем полезни. За нас, от страна на Държавната агенция за закрила на детето, от първостепенно значение тези деца да могат да комуникират с близките си, с заобикалящата среда, с учителите. Но за да могат да комуникират, те трябва да имат адекватна система за оценка на техните нужди. Нещо, върху което ние ще се стремим. Убедена съм, че на тази конференция ще бъдат поставени важни теми. Убедена съм, че участието на много международни и изтъкнати учени ще ни покажат международния опит и вярната посока, в която да работи и нашата държава. Още веднъж ви благодаря да бъда член и гост на тази конференция и с удоволствие ще изслушам по-нататъчните презентации. Пожелавам успех на всички. Благодаря.